Ивайло Петров, професионален фотограф, 3D визуализатор. Занимавам се с дигитално изкуство, освен това, нали? И ми се ще тук да мога да кажа все повече в живота и много други работи около това, които са редица лични интереси и неща, които все повече искам да чувам и правя от тук насетне. Защо се занимавам с фотография? Отговорът на този въпрос винаги ми е бил силно интуитивен, тъй като нямах вариант да не се занимавам с фотография, това е истината. Аз я открих относително рано в живота, още бях ученик и за някакъв период от време се самозаблуждавах, че ако преследвам класическо образование и традиционни специалности в университета, ще съм окей, не бях. Съответно много бързо ги напуснах и съответно реших да приоритизирам именно това в живота си. Защо в момента се занимавам с професионална фотография ми е трудно да кажа, може би заради дебелата ми все още глава, но истината е, че безкрайно обичам фотографията толкова години по-късно и да, в смисъл все още я усещам, все още искам да я правя и то с чувство и апломб, които така намирам за ценни. Мисля, че това е достатъчно. Имаме ли нужда от изкуство и фотография? Мисля, че това е строго субективен отговор за всеки човек. Лично аз смятам, че генерално изкуството може да е невероятно силен едновременно катализатор на някои емоции, мисли, вербализирането, да ни помогне да ги вербализираме в главата си на първо място и евентуално да ни стимулира да потърсим отговорите на тях. Аз лично не гледам твърде много фотография, между нас казано, по-скоро други форми на изкуство, напоследък поне, разбира се, но смятам, че всеки човек, който е открил неща, които искрено го докосват, искрено го стимулират по някакъв начин, това е безкрайно ценно за него и особено в свят като нашия, който бих казал, че на моменти е твърде стимулиращ сетивата по един нескончаемо интензивен начин посредством всички тия дигитални медии, всички тия социални мрежи и въобще историите, които се случват перманентно около тях, които някак си ни ангажират съзнанието едва ли не безкомпромисно, да си подарим малко такива моменти на интровертна тишина именно с изкуството е даже форма на самоуважение. Има ли психология в фотографията и респективно в портретите? Разбира се, според мен лично. Смятам, че портретната фотография, айде нека почнем с нея, е изключително двустранен процес. Тя не е... Хората някакси традиционно в портретите казват, че фокусът е на портретувания на човека, когото снимаш. И това, разбира се, е вярно до немалка степен, но личното ми отношение към тези неща е, че за да е един автор добър портретист, той трябва да разбира малко и себе си. И даже всъщност не малко. Тъй като реално погледнато портретната фотография, лично за мен тя е малко като форма на медитация, честно казано. Обикновено тя е тиха, лаконична, елиминирани са тия големи екипи от хора, нали, с които трябва да работим поред други параметри, нали, в професионалния си живот. И всъщност оставаме насаме с някого. И съответно, оставайки насаме с някого, това неизбежно е някаква форма на по-интимна, казвам го в по-широкия смисъл на думата, разбира се, по-интимна комуникация, в която човек, за да е компетентен, той трябва да може да разбира и себе си. Не само да е сенситивен за другия. И това нещо, комбинирано с дългосрочното натрупване и изработване на визуален стил, който автора, портретуващият, нали, си е изградил на базата на някакви неща, вече вкарва сериозно влияние върху и състоянието на човека, с когото той работи, и върху общото усещане на самата визия. Така че психология безспорно има, първо за да усетиш кой е човека срещу теб, той как се чувства, какво иска той да ти даде, защото ти ако човека срещу теб не иска нещо да ти даде, ти нямаш теоретичен шанс изобщо да го изкараш, според мен поне. Аз не вярвам в това да едва ли не да примамваш, да съблазняваш човека в това да го снимаш и ако не иска да се снима, няма да стане кадър. Това е двустранен процес на съгласие. И от една страна ти трябва да усетиш този човек срещу теб какво иска да ти даде именно той, и от друга страна ти лично как да го канализираш и визуализираш
по начин, който да е достоен на тази комуникация, която се случва между вас. Така че психология има и то много и смятам, че тя е едновременно екстровертно насочена и силно интровертно насочена. В моята работа, примерно, мога да кажа, че ми отне години на практикуване от една страна и на обмисляне защо всъщност моите лично неща изглеждат по начина, по който изглеждат, и открих, че корените им са в съвсем другаде, не в фотографията. Те са по-скоро към музиката, която слушам, генералното отношение към живота, моя личен темперамент, интензитета на мислите ми и така нататък, които ако човек погледне нещата ми, мисля, че може да усети там. Така че да, това е всъщност много дълга тема, честно казано, и за мен лично безкрайно интересна, особено напоследък. Човек трябва ли да бъде откровен в работата си? Човек трябва да бъде откровен по принцип. Имаме нужда от повече откровеност в живота генерално. Смятам, че света ни напоследък някак си приоритизира фасадата на нещата, приоритизира начина, по който изглеждат, приоритизира едно такова състояние на едва ли не изискване от индивида, за да непрекъснато да е на ниво, непрекъснато да демонстрира някакво добро разположение към нещата или към хората наоколо, ама то нещата не винаги са такива. Така че аз смятам, че повече откровеност, емоционална и във всякакъв друг план би била прекрасно нещо, ако си позволяваме. Зная, че нерядко общественият натиск върху това е немалък и съответно е трудно на индивида да я упражнява, но аз вярвам в нея. И ако работата, защото за мен примерно работата ми е много пряко изражение на това кой съм аз по принцип, аз не го деля твърде много професионално, лично, просто защото те са амалгама от едно цяло, нали, което си позволявам да визуализирам по някакъв начин. И от тая гледна точка работата ми, разбира се, че е откровена понякога малко като оголен нерв. Изисква ли се сила за това откровение? Ами, смятам, че сила може и да е малко силна дума, pun intended, но със сигурност се иска доза смелост, именно поради причините, които споменаха, и много други, нали, които всъщност съществуват в света и сега. Обаче то се възнаграждава, защото аз съм открил, че хората реагират и оценяват тези неща, те ги усещат. Ние сме доста интуитивни създания по принцип, бидейки силно социални такива, ние сме подготвени да усещаме какво всъщност казва човека срещу нас и доколко е искрен той в думите, а и в делата си, защото делата са по-важни от думите. И съответно от тая гледна точка смятам, че когато човек си позволи първо пред себе си да е откровен, защото това е голямата сила всъщност. И смятам, че едно от най-трудните неща е човек пред себе си на първо място да си каже всичко, което наистина усеща, да си позволи да го чуе, да си позволи да го приеме и да си позволи с него да работи. Вече оттам насетне, споделяйки го със света, светът реагира и то реагира по един позитивен начин, дори когато темите, дори когато нещата, които човек споделя със света, не са леки. И това го намирам за прекрасно. Всъщност, то е интересна метафора за живота по принцип, не само за изкуството. Но да, смятам, че си иска определена доза смелост и сила, кураж и ред други неща, за да почне човек първо именно пред себе си, както казах, да е достатъчно искрен, но стъпвайки на това и позволявайки си да чуе и да сподели тези неща, независимо дали е с някаква форма на изкуство или пък с нещо друго, не зная, смятам, че това му дава една особена форма и на свобода, а и на приемане, която не винаги е очевидна, не винаги е може би очаквана за индивида, но когато я получи, се усеща безкрайно ценна.